Веспа клуб България, основан 2013 година, като до момента наброява над 120 човека членска маса. Национален клуб, официален за България, първи регистриран. Член сме на Световния Веспа клуб и на Европейския Веспа клуб. Ходим постоянно по мероприятия в чужбина. Веспа клуб е едно хоби, което събира доста хора с еднакви интереси, в случая веспите. Обменяме части, опит. Клуба е едно хоби, което искам да се развива в приятелски кръг, т.е. хората, които имат страст по тази марка, да идват да караме, да обменяме опит. В никакъв случай не е с прекалено комерциална цел. Това е едно хоби, пак повтарям, което е доброволно. И членството, и срещите ни, и пътуванията ни, който го харесва, е около нас, което показва в момента, че има доста запалени фенове. В момента сме в Банско на втората подред Буловеспа. Имаме гости от Гърция, Румъния, Сърбия, Полша и Германия. И са дошли на ход? Да, всички са дошли на ход, като имаме двама от гръцката група, които са пътували около 1150 км от остров Крит, за да дойдат до тук, до Банско. Другите страни и в Италия се карат по-стари модели, тъй като в България Веспа е отскоро на шумя и много хора си купиха от новите модели, които са със същата визия. Но в Веспа средите старите модели се ценят повече, като тук на срещата повечето гърци, от Румъния също, Полша са дошли с стари модели, например PX, PK, има и от новите, разбира се. Другите скутери нямат този чар, тази история, Веспа има дух в нея и тя просто не е просто скутер, а тя е легенда в скутерите. То си и начин на живот. Ако не стигна тук. От тук надолу е лесно.